За грижата за най-малките бебета най-много се търсят приемни семейства. България в 60 минути заедно с Агенцията за социално подпомагане води кампания за популяризирането на приемната грижа. В Пловдив и региона приемните семейства са 71. Както в областта, така и в България нуждата от приемни родители за деца от 0 до 3 години е най-голяма. Именно такъв родител е Катя Тотева от Пловдив. За 9 години тя е приела в сърцето и дома си 7 бебета, за които се е грижила от най-ранната им възраст. Казва, че всеки ден през тези години е бил пълноценен за нея, заради обичта, която им е дала и е получила. От 2016 година Катя Тотева е професионална приемна майка на деца, останали още от раждането си без родителска грижа. Посветила се на каузата, след като нейните биологични деца пораснали. Имах огромното желание да бъда приемен родител. Това решение не е спонтанно, обмислено и е чакано, защото дъщеря ми беше малко, когато го исках това нещо. Мисията на Катя е да даде на детето, което й е поверено, дом, топлина и обич, от които е било лишено. Тези деца, те не са искани, те не са желани, те не са чакани. И когато ги вземеш от болницата, няма почерпка, няма бомбон, няма пита. Отиваме аз, социалния работник и отдел закрила на детето, и това е неговото семейство. Мисля, че много от хората не си дават сметка, че има изоставени деца, какво се случва с тези изоставени деца, когато вече трябва да напуснат болничното заведение. И смятам, че много хора все още не са запознати с това, че съществуват приемни родители, които отглеждат деца, не само които са изоставени, деца, които са деца в риск. От година и половина Катя е целият свят за момиченце, което с нейна помощ прави първите стъпки в живота. Голямата й цел е детето да се чувства специално, както го е правила за всяко бебе, което е поела от родилния дом. И аз нося почерпка като останалите, да не сме назад от това, което се случва с другите деца. Но пак съм се замислила, ми е било много тежко. Конкретно за нея, че тя е била в ковиоз 1 месец. И другите майки, нали, ходят и си виждат децата. В продължение на 1 месец всеки ден ходят, имат правото. А тя е била съвсем... Никой не е ходил при нея, никой. Била съм... Аз извиня се за емоцията. И в хубавите, и в трудните моменти в отглеждането на децата Катя разчита на подкрепата на екипите по приемна грижа. Психолог ще трябва, невролог. При нас се наложи гастроентерология. За всичко това са ми помагали отдел закрила на детето и социалния работник. Било за откриване на специалист, било за уреждане на преглед, да не се чака дълго. Който е приемен родител, знае, че ще има подкрепа в тези 2 институции, защото ние и аз и те работим за това дете и за неговото добро. Катя е изключително отдаден, високо ангажиран първо човек, после приемен родител. Изобщо не пести никакви усилия, време за това да прави най-доброто за детето. Всеки месец води детето на рехабилитация, отделно при различни специалисти, отделно вкъщи правят активна гимнастика, играят, занимава се с детето, което е страшно важно. Цялото и време и внимание е ангажирано в грижи за детето. Всеки позитивен, личен момент от израстването на децата Катя запечатва в албум историята на живота. Спомени създава и за приемното си момиченце. Тук са нейната 1 година, сега започваме 2, другата година. Всичко е тук. Тук е нейният живот. Понеже детето, когато го вземат осиновителите, то е в най-добрия случай на година и половина. Пример имаме с дете, което гледах 3 години. И тези хора са любопитни да знаят какво е било това дете като малко. Как е пораснало. Приемната майка е само брънка в живота на детето, докато то намери семейството, което го е чакало с години, казва Катя. Раздел е. Боли. Идваш си,
Сърцето ти празно, леглото е празно, играчките не са разхвърлени, подредени са. Но знаете, че той или тя вече има семейство. Да, това е другата част, която трябва да те успокои в болката ти, че това дете вече наистина има родители. С всички деца, които са ми осиновили, аз поддържам връзка. За всеки техен рожден ден и за Коледа им изпращам мъничка сума пари, просто да напомня, че ни има и те се казват, ма защо го правиш? Викам, докато съм жива, ще го правя. Така го чувствам. Да забравиш за себе си и да се отдадеш изцяло на детето и на неговите нужди. Това за Катя Тотева от Пловдив е приемното родителство. А за смелостта си да създава добро в живота на децата, получава от тях всеки ден любов. Зависи